Вижте хора. Вижте просто какво става тук. Оле бошки. Това са пълни хакери. Вижте го мистер White Fox. Снема го. Вижте го. Вижте го. Вижте го. Това са пълните хакери хора. Ето убиха ме. Виждате ли? Виждате ли? Това са пълните хакери направо. Вижте сега. Вижте сега. Вижте сега. Чакайте. Добре. Вижте какво правят просто. За мистер White Fox направо е гати хакера. И сега ако ми кажете, че не е бил хака, е там най-невинното същество, просто бил много добър на PvP, да бе, да. Това е просто така ми огрифаха какво май. Просто иска да ви покажа какъв хакер той е мръсник. Просто нямам думи просто. Направо пълни идиоти. Пълно. Направо табаците. И да, хора, надявам се това тапана на мистер White Fox и другите там излики, дето ми грифват, да бъдат бан. Значи те са той е Ръзълки, мистер White Fox и ето League of Gods, също голям хакер. Това са. Това са. Надявам се да са бан, защото са пълните хакери. Ние 5 човека там после телепортахме моят тим 5-6 човека. Те ни бият на всички посоки и ни разнасят. Добре, че беше брозен да рълбекне помето. Колкото за томбулата ще си изтегля, значи ето ми там са живи и здрави. Аз ще оттегля томбулата, ама сигурно ще си правя нов клон, защото и без това тия тапаци там всичко грифта. В принцип е забранено в този сервер, така каза геймера. Тези хора, които имат фекшен, да грифат, но да могат да грифат. Това се забранено. Само тя без фекшен да направи да грифат, той така беше казал. И това от мен, надявам се да са бан тези хакери, аз ще го представя толкова излично на геймера. И чао!